Образец на бюлетината за кмет на община Пазарджик е утвърден от Общинската избирателна комисия. Отляво надясно на отделен хоризонтален ред се изписват последователно наименованията на двете коалиции, номера в бюлетината и съответния кандидат, допуснат до участие във втория тур на изборите за кмет на община на 5 ноември. И на последен ред в дясно е поставено квадратче с наименование «Не подкрепям никого». Отново с решение на ОИК са утвърдени и бюлетините за провеждане на избори за кметове на 9 кметства на територията на община Пазарджик, а именно Огняново, Дебрещица, Сбор, Пателеница, Црънча, Синитово, Мокрище, Априлци и Крали Марко. ОИК одобри и тираж на бюлетините. 107 600 са те за Пазарджик, 2200 за Огняново, 1700 за Мокрище и Синитово, 1000 за Пателеница. За останалите населени места бюлетините са под 1000. Общинска избирателна комисия работи на пълни обороти. Правим замени на членове на секционни избирателни комисии, които не могат да се явят в неделя. Готвяме раздаване на бюлетини съвместно с общинска администрация. График за раздаване на машини на този етап ще има машини. Заличаваме застъпници и упълномощени представители за кандидатските листи за общински съветници, за кметовете на кметства, където няма да има балотаж, както и заличаваме застъпници и упълномощени представители на кандидатите за кметове, които не са допуснати до балотажа в община Пазарджик. Тоест, членовете на СИК ще бъдат уведомени кои удостоверения вече са невалидни, за да не се възползва някой? Да, в момента мислим някакъв по-олекотен вариант за тях, да им кажем кои са единствените допуснати застъпници. Най-вероятно с раздаването на предизборните материали в събота ще получат и лист с застъпниците на партиите или коалициите, които са допуснати до участие. ОИК е указала на партиите, коалициите и инициативните комитети, които имат право да участват с кандидати на втори тур за кметове на кметства, че имат право на застъпници за кмет на съответното кметство, чийто брой трябва да съответства на броя на избирателните секции.